1030 конски сили. Това е пълна лудост. Как само се търкаля по пистата? Нека да минем в ръчен режим. Идеята е да поемем контрола на този звяр, доколкото е възможно, разбира се. В момента правим първо познавателна обиколка. Добра възможност да ви разкажа малко повече за колата. Базата е ясна. FS90, V8, хибрид. Основната част на автомобила сама по себе си вече разполага с 1000 конски сили системна мощност. Допълнително се генерират 30 конски сили. Това е сбор от 17 конски сили, идващи от ДВГ и 13 от електродвигателя. Звучи като, че допълнителната мощност не е кой знае колко, но все пак има значение от каква база тръгваме. А когато тя е 1000 конски сили, логично вече съвсем не е лесно да я надградиш с внушителни числа. Поради тази причина от Ферари са работили основно по подобрение на аеродинамиката. Тук при този автомобил в случая екстремно оптимизирана. Пилотната кола започва да подава повече газ. Признавам ви, че не се чувствам особено комфортно в момента, защото с тази каска на главата едва се сгъвам в купето. Окей, гумите под нас увеличават оборотите. Дори още сега сцеплението им е невероятно добро. Първоначално имах чувството, че трябва да набия спирачките. Окей. Това тук явно бе точката за пречупване при педала на гъста на Ферари. Ама какъв педал? Явно съм загубил ума и дума. Имам предвид перцата зад волана. Разбира се. Завоите не е много добра идея да се превключва. А сега на правата за старт и финиш трябва да дадем повече газ. Имам чувството, че става доста шумно и сега пълен напред. Пилотът пред мен започва да се изнася доста смело извън асфалта. Как дърпа само тази машинка? Абсолютна лудост. Сега от средна позиция надясно, същото отново, но наляво, превключване, залюляването се усеща чак до предния мост, но в това няма нищо притеснително. Всичко тук е стабилно и здраво като гранит. Спирачки, сега надясно, през напречната линия. Ох, този звук и как само се залепям за седалката, не е за вярване. Сега внимание в завоите и отново пълна газ. И пак набиваме спирачки. Втора обиколка, влизане в завоя, предният мост захапва. Лекичко ми бяга задницата. Може би една идея попрекалих с гъста. Лека спирачка преди левия завой, но пак същото. Трябва да внимаваме, защото нямаме желание да се озовем извън пистата. Отново пълна газ и готовност за набиване на спирачките. Всичко е прецизно, като по учебник. Сега ще се опитам да превключа скоростта в завоя, но не ми разрешава да го направя това дяволско перце вляво от кормилната колона. И още веднъж газ до дупка. Мозъкът ти буквално ръкопляска, след което се залепва за горната част на черепа. Хора, това се казва брутално. Цялото ми тяло вибрира. А хората от Ферари на тези болиди дори са монтирали допълнително разни опционални джаджи, като например карбонови джанти, специални за теста гуми. Опа! Тук трябваше да вляза с по-ниска предавка. Но колко стабилно се държи тази кола при влизане в завой. Извинявам се много, отново се опитах да бъда една идея по-бърз. На този автомобил обаче това просто не му пука. Не му пука от моето поведение. Отваряме отново и пълна концентрация. Определено, колата си е сериозно предизвикателство. Ето сега, когато искам да превключа от втора на трета, за щастие мога да се справя, тъй като перцата са достатъчно големи.
Така все пак успявам да мина на трета. На следващата обиколка ще се опитам да вляза в завоя директно с трета, така че да не ми се налага да превключвам. След тази каскада може да се каже, че съм успял. Всичко тук е по ръба на бръснача, но все пак при нужда електрониката се намесва. Но е грандиозно изживяване, тя допуска толкова много и въпреки това задницата остава достатъчно неспокойна. Стабилизацията на спирачния процес е абсолютно на най-високо ниво. Всичко така определено, сякаш идва от друга звезда. Тук е интегрирана новата спирачна система ABS EVO 296 GTB. Разбира се, всичко е доразвито и оптимизирано за този грандиозен автомобил. Не мога да престана да се наслаждам на тази кола. Сега отново ще мина на трета. Подавам газ. Превключвам на втора. Това, което тук може би най-много ме впечатлява, е поведението при превключване. Няма дори нотка неспокойствие или несигурност. Колата прави всичко все едно. Просто си вари спагети на печката. А пък аз след малко ще бъда сварен алденте. Отпускаш и управляващата електроника допуска максимално възможното за прехвърляне към колелата. Хора, нямам думи да ви го опиша. Опасявам се, че това няма как адекватно да се пресъздаде във видеото. Предполагам, изглеждам вече като човек докопал се до 30-я километър в маратона. Това бих могъл да го правя всеки ден, няма никакво съмнение. Ах, как само влиза в завоите, сякаш е просто една детска играчка. Този автомобил има толкова много допълнителна тяга спрямо конвенционалния, дори само благодарение на фиксираното задно крило. Тази система я има също и при нормалната версия, но и това също тук е доизкусорено и оптимизирано. Този преден мост с системата S-Ducts. А как само реагират тези спирачки? Всичко това си е на световно ниво. Ай, гумите тук са феноменални. Движим се с Michelin Pilot Sport Cup 2. И на тях явно въобще не им пука какви експерименти си правим с спирачките. Спирачното усилие винаги остава под строг контрол. Сега да излезем елегантно отново от завоя и да дадем газ на правата. Тялото ми отново вибрира. И имам чувство, че дори да ми хрумне да правя скокове с тази кола, на нея това въобще няма да и пука. Автомобилът остава стабилен дори в най-невероятните ситуации. Хора, признавам ви, никога не съм шофирал такава машина. Колегата пред нас започва да мига с аварийните. Очевидно е време за последна обиколка за охлаждане. Убеден съм, че колата няма нужда от охлаждане. Тя би могла да измина поне още 20 такива луди обиколки, но на мен определено ми е нужна обиколка за охлаждане. Хей, нямам никаква идея какво са пушили или пили момчетата от, как се казва, от развойния отдел. Виждате, че съм загубил ума и дума. Имам предвид, като са разработвали този феноменален автомобил, но със сигурност е било доста добро качество и аз бих си поръчал от него. Ах, защо ли пилотът няма същия потенциал като тази кола? Но човешките възможности в това отношение се оказват доста ограничени. Буквално съм пристрастен към автомобила и мечтая да го покарам и на други писти. Надявам се през следващата година по някое време
на някое все още неизвестно място да имаме възможност основа да му се полюбуваме зад волана. А и тези звуци при превключване на скоростите, не само в режима на движение, квалификация, с каква люта емоция минава в следващата предавка. Това си е едно страхотно акустично преживяване. А и налягането, което долавяш в процеса, макар че това още не следва да е така, но е толкова брутално програмирано от тези инженери. Хей, това се казват яки звуци. Но за съжаление на тези звуци и не само на тях ще могат да се насладят само много малко на брой хора, които се надявам няма да оставят автомобила надлежно паркиран насред колекцията си, а ще го раздвижват редовно на пистата. Например на Северната дъга и на всички тези прекрасни състезателни писти по света. Обещавам им най-отговорно, с този автомобил наистина ги очакват невероятни преживявания. Така че благодаря ви за вниманието. Чао, до следващия път!